Малки и средни търговци на горива протестираха пред Министерския съвет срещу проекто закона за нефтените продукти. Демонстрациите продължават втори ден, след като във вторник протест имаше и пред Народното събрание. Според протестиращите, проекто закона няма да постигне ограничаване на сивия сектор в бранша, каквато е целта му, обявена от вносителите. Те предупреждават, че ако не бъде спрян, той ще доведе единствено до монопол в търговията с горива и повишаване на цените на дребно с около 10%. Основните възражения на търговците са срещу предложенията за еднакви банкови гаранции и капитал от 3 милиона лева спрямо всяка фирма, без значение колко е голяма и дали разполага с една или няколко стотин бензиностанции. Освен това, протестиращите не са съгласни с възможността държавата да конфискува имоти, съоръжения, транспортни средства и нефтени продукти при установяване на нарушение, още преди да се произнесе съдът. Ти искам от този закон да се отмени, защото ще сипят малки среден бизнес, малките бизнеси ще фалират. Вие малко справедливост, вие да се оправи държавата и този закон за малките бизнеси да се приема. Да се отмени както при вашите премиера отвърли закона, така и този закон да бъде отвърлен. Протестиращите са категорични, че ако поправките в закона не бъдат изтеглени, те имат готовност да блокират и границите. Депутатът от Обединените патриоти Емил Димитров Ревизоро, който е сред основните вносители на проекто закона, отказа коментар.